Никога вече няма да си същият състезател. Приеми го. Да се оттегли ли светкавицата Маккуин? Аз ще реша кога ще приключа. Този юни. Джаксън Сторм е част от новото поколение елитни състезатели. Трета победа за дебютанта. От създателите на Търсенето на Дори отвътре навън. Вече няма да си толкова бърз, но може да си по-умен. Мога да ви помогна, господин Маккуин. Нищо не е приключило. Докато Маккуин светкавицата... Ще ти покажа, Сторм. Не отвърне на удара. Невероятно! Колите 3. 16 юни в кината на 2D и 3D.